Уважаеми зрители, това е издание на Фолклорна трапеза. Приемете като продължение на предходното. Днес серията за смесни ястия от село Старосел продължава, както и миналия път обясних. Тук в Старосел ни посрещнаха певиците от групата за автентичен фолклор към читалище Гьол Милев. Леля Пенка вече е до мен и е в пълна готовност да започне. Най-напред да научим по какви поводи правите полети и яйца. Поводите ги правим както са ги правили на времето нашите баби и дядовци. С това ястие са го приготвили, когато дойде зета на гости. По най-бързия... Днес ние сме ви на гости. Да, днес ви сте на гости, ще го приготвим за вас и да го нагостят. По други поводи са го приготвяли, когато се дойдат от полето, морени от работа, всички са били на къра, няма време за друга вечеря, набързо са приготвили поляти яйца. Също и когато, да речем, някакъв пътник, странник закъсал селото, потропа на вратата да пренощува, те са вечеряли и са прибрали, но печката гори на дърва. Да. Набързо ще чукнат някои ечице, ще го нагостят човека. В такива моменти... Какви са основните продукти, които ще използвате за тази рецепта? Продукти са сиренци, домашно тогава е имало. Е си сирили и натрошава със сиренцето в чинийката, докато водата стане готова за яйчицата. И сега водата е готова. Слагаме малко солчица. Солчица във водата. Слагаме и оцет, за да могат яйцата да не се разтичат, да останат забулени. И така лъжичка две. Това няма ли да промени вкуса? Не, няма. Така, сега започваме. Домашни ли са яйцата? Домашни яйцата. Чукам ги така лекичко, ги пускаме във водата, да останат по-цялички. Тук целта е да побелеят. Да се покрият. Грижал така. Пенка, често срещано име ли в Старосел? Много често. Много често Пенка се среща в нашето село. Аз съм кръстена на моята баба, която на 93 години почина. И по документи съм Пена. Пена. И така са ни кръщавали. А като цяло много жени ли с това име в Старосел? Но ние само в нашата певческа група сме 2-3 пепи, пенки, танцорки, певици. Нашите зрители ще чуят и песни на автентичния състав. Кажете малко повече за репертуара. Предимно местен фолклор, предполагам. Местния фолклор. Изпълняваме по-скоро автентичен фолклор без съпровод. Участваме на много фестивали, надпявания, много медали, грамоти сме получили. Тази година пак имаме участие, покани за участие. Тези песни по какви поводи са се изпълнявали на времето? Песни имаме за всякакви поводи. Имаме великденски, имаме коледни, имаме песни за жътва. По жътвено време се пеят сидинкарски песни, есенно време, когато се прибира реколтата. Чукали са слънчоглед, царвите са белели на сидянки, пеели са песни. По най-различни поводи, великденски. Вие успяхте ли да хванете времето на седянките, когато все още са се правили? Хванала съм го, защото съм 70 годишна вече и като дете си ги спомням тия моменти. На царвица, на чукане на слънчоглед, на такива сиденки, момински събирания тогава. Ние сме били деца и сме играли между момите и ерегените. Но те са се събирали предимно, за да си оказват взаимопомощ в работата по тези поводи. Помагат по комшийски. Тая вечер сме у комшийките, ще чукаме слънчоглед. Другата вечер сме у наша белина царвица или каквото има за работа. Зимно време се събирали по къщите вътре. Плетеха рогоски. От какво? Станови, от царевична шума.
киснеха в топла вода, насноваваха един стан, имаше много така интересен и плетеха рогоски за постилане. И неща си ги спомням. Помня майка, баба в стана как тъчеха черги по цяла зима. Баба преде, плете, усуква прежди, прикатава, пригажда. Майка в стана тъче. До кои години тук в Старосел са се носили дрехи, приготвени в дома от жени? Еми, след 9-ти са носиха такива дрехи и по някое време моите майки, баби, такива лели ученайки, започнаха да си развалят дрехите, сукманите, да си шият поли, защото вече такава мода е дошла. По-леко. Да, по-лекичко, по-иначе. Това си автентично носия от моята майка, тя беше певица. И си е оригинална. Носия някогаш не стара. С нея ли се е женила? Да, да. Аз имам и на снимка в останелата с такава кърпа. Се е женила с такава останела, като това им са едни от официалните алени, червени останели. Те са били за празници, за великдински, за нали, официални празници. А през другото време на жътва, на копан са ходили с такова сини, по-тъмно червено, по-вехтичко такова изглежда, по-обикновени. А такива са били официални. Павчите и те ли са наследствени? Павчите са от моята баба, да. Те са много стари официално. Само това ми останало от баба. Иначе тя беше много едра жена, така голяма българка. И не мога да ползвам от нейните сукомани. След този увлекателен разказ на Леля Пенка, време е да видим какво се случва с нашите яйца. Дали са готови? Яйцата вече са готови. И едно по едно ще си ги извадим в чиниката. Да ги наредим. Върху сиренето. Да. Върху сиренето. Не е задължително да са твърдо сварени, нали така? Не, могат не, всякак. Не. Даже казвам, че някои ги обичат и по-рохки, нали като и консумира да се разтикат върху сиренето. Ще се овкусяват ли допълнително? Да, ще ги овкусим. Ще ми сложим червен пипер. Малко от бульончето, което са вряли. Малко олио ще припържим. Сложим мазнинка, после червен пипер, да не е сухо сиренцето. Първият етап от приготвянето на рецептата приключи. Ще пуснем червен пипер. Сега какво следва? Сега следва да сложим в това съче малко олио да припържим и да полеем яйчицата. По-вкусно ли става така? Вкусно, да. То придава вкуса на яйчицата, полятите. С какво могат да се комбинират при консумацията? С какво вървят? Консумацията, който обича черно пиперче, чесънче, по желание. Допълнително, да, допълнително. Който има проблеми с стомаха, ги избягва тия подправки. Може да се ги спести. Да се припържа олицето, поливаме ги и са готови за консумация на сервиране. Така ли са се сервирали и преди? Да. В тавичка? В такива цинкови, подцинковани съчета. По-дълбочки и сервирали. А спомняте ли си посудата от едно време, от по-старо време, тази, която са ползвали вашата баба, вашата майка? Те имаха такива,
както ние сега битовите ги ползваме за украса в кухнята, и те си ги ползваха направо в кухнята, в ежедневието. Ползваха такива медни съдови, похлупци, за хлупци им казваха, по-дълбочки купи с капачета, и от време на време си ги каладисваха. Вилиците, лъжиците също бяха такива от алумини, и тях си ги каладисваха, си ги... Мед. От мед, да. И си ги подновяваха по празниците. И имаше такава посуда. После вече започнаха тия новите да излизат. А къде са пазарували съдовете си? Минавали ли са търговци от тук? Търговци. Търговци са минавали от други села, там където са изработвали. И са си заменяли. Те са работили на разменни начала. Пари не са имали, кой знае какви, по Великден са стискали някой лев да купат захар, килограм захар за баницата на побащива или нещо друго, олио да купат, газ. И другото е било разменни начала. С какво са разменяли вашите хора? Нашите хора обикновено са търгували с дърва, понеже сме близко до Балкана, сваляли са много дърва и са карали надолу по селата около Пловдив. Близките села до Пловдив, карат дърва, оттам вземат зърно, зеленчуци, други е такива, тиникия, газ, олио. Каквото им трябва. Да, каквото им трябва. Готово ли е олиото? Готово е олиото и сега ще си го. И така трябва да цвърчи. Това са заболените полятки. Полячи, защото да, се приготвят. А, защото ги поливате. Защото наистина ги поливаме с мазнинката. Другаде ги наричат забулени, но тук да. Отточнихте предварително, тук че са поляти. Повече поляти яйца. Да. Добре, благодаря ви много за това, което показахте на нашите зрители, за увлекателния разказ за старото време на Старосел. Жива и здрава бъдете и продължавайте да подкрепяте жените от певческия състав. Уважаеми зрители, имайте готовност да си запишете рецептата. Запяла мома.
уважаеми зрители, изключително ми е приятно да ви представя в това издание на Фолклорна трапеза и госпожа Стоянка Кънева, която пък от своя страна ще ни представи една от местните рецепти на Старосел. Това е лук с сини сливи. Да. Нали? Да. Какви други продукти включва ястието? Лук, сини сливи, олио, червен пипер и вода. Основно друго лук и сини сливи. Просто много вкусно. Как се приготвя? Сега слагаме олиото да се загрява. Малко повечко. Защото е постно ядене. Да, защото е постно ядене. Има ли сезон? Кога го правите? Най-вече. Есенно време, защото сливите са есенно време. През лятото сме ги сушили. И за зимата, даже и на зимата. Тогава вече има и лук. Нарязали сме тук малко лук. Иска повечко лук, манджицата. Можем да обобщим, че в Старосел ни показаха и зимни, и пролетни, и есенни ястия. А самите сливи как са подготвени? Като зреят хубаво, цепим ги и на мрежи се сушат. Сега вече има фризери, да ги съхраняваме в фризер, обаче на времето след като се изсушат, се париха в луга. За да не червясат. Какво е то? Лугата е, в една кърпа се вързва пепел от огнището. И се слага във водата това нещо. И с тая махка са пепелта, нали, тя е в кърпичка, за да не се мърси и водата. Потапя се за една минутка и после пак се досушава да станат сухи. Може ли малко да помогна? Да, може, може. След това къде престояват сливите? Обикновено в плътняна турба. На проветриво място. Да, на проветриво място. Какво количество сливи по този начин са приготвени на времето в големите къщи, многолюдните семейства? Ами сега правим компоти, сладка, тогава нямаше буркани, нямаше компоти. И не само сини сливи се сушеха, сушеха са и круши, ябълки. И обикновено се правеше ушав. Цяла зима? Да, цяла зима. Ушав. И то се сушеше по-много. По една турба. Плодородна ли е вашата земя тук? Не е много плодородна. Не е много. Изненадана съм. Плодородна, защото ние сме балканско село тук. И тя е повече писъклива такава. Е така надолу от селото, уния ниви са по-плодородни. Справяте се. Да. Боровите на къщите големи ли са? Пригодени ли са за отглеждане на зеленчуци, на плодни дравчета, на лузя? Ами аз се спомням, когато бяхме частници, нищо не се седеше в двора, защото се използваше за вършитба. И после вече, като влезнахме в теки и сето, тогава започнаха да си ги разорават. За наша си употреба си сеяха доматки, пиперки, обаче в нашото село не са големи дворовичи. Ние не сме като долу полските. А имали ли сте градини тук извън селото, където да, хората да, си да, садили? Да, имаха си бахчи, му казваха. И си сеяха. Ние си спомня, имахме и на Красновски бани там и на нива. Тя беше доста голяма, сееха нашите пипери, домати и половината беше лицерна. И имаше долапи, старовремски долапи или кладенец, която имаше едни помпи и така с бутала се вадиха и се въртеше помпата с магари. Така са се поливали градини? Да, да, така се поливаха. До кое време се запази? Така, тази традиция, да кажем. Ами ние влезнахме някъде 49-та година сме влезнали 50-та година в теки и сето, обаче като дете си спомням, че съм ходила там с мама и с сестрите ми. Имаше хора, то нямаше къде. А дали може да направите сравнение? Настъпиха ли разлики в домашното меню след тези промени?
Промениха ли се гозбите, продуктите? Ми промениха се, защото тогава нямаше буркани, нямаше фризери, нямаше хладилници, няма къде да фактически за да направиш едно месо. Ягнето на Велидина ще се събират там с близки половината на това, половината на оня, защото няма къде да го съхранят. Докато прасето се слагаше в гибек с сол. И то може да седи цяла година. Така се запазваше. Обаче после като изленаха бурканите, фризерите, хората започнаха да си правят зимни най-компоти и след така. Котлоните като излязоха. Да, и котлоните. Иначе зимно време като се съготвеше на печката в къщи. Обаче лятно време имаха огнища. И там викаха му баджа на това огнище. На баджата. Къде готвим? Миш напалим огъня на баджата. Питката, ако печеш, казах на 9 на пониците и на връшника. Сега удобство колкото искаш. Стига да има само какво да готвиш. Много ценна информация ни давате. Еми, все пак поживяли сме малко от ония години, помним. Да. Така че, каквото можем, ще кажем. А пък нашите деца вече нищо няма да могат да кажат. Добре, сега колко жители е Старо село? Спомням си, някъде трябва да съм била 6, 7, 8 клас. 1 май, 9 септември се събирахме горе на училището. Всичките, цялото село, звено по звено, всяко звено носеше знамена, пеехме, играехме. Сега, надали имаме и 500 души. По едно време кандидатствахме за град. Обаче. А сега основно какъв е поминъка в селото? С какво се занимават хората? Има някои други семейства, така, които имат по 10-20 декара гюл. С него се занимават. И над-две... трима души, които гледаха да земята сеят жито. И хората дадаха на тях земите си на аренда. И повечето горе на винарната. Така стоят нещата в нашето съвремие. Очаквах да ми разкажете и малко за винопроизводството, за лозарството тук, защото се славите и като винарски район. Има ли хора, които така по-сериозно да се занимават с това? Има хора, които засяка лозя. Направиха и тук винарна, не знам дали сте ходили, много е хубава, много е известна. И ние, нашата група, ходим при тях, правим им трифун за резан, гроздобера, енов ден, други гости, когато дойдат, сме ходили, те ми правим програми, на бъдни вечер сме правили. На мен ми звучи интересно всичко, което се случва тук в Старо село. Поддържате традициите. Да, и културния туризъм. Много близо е комплекса. Това е събота и неделя върволица. Идват хората, да? Много, много. И на винарната, и горе на храма има много посетители. Ние сме борческо село. По време на Прилското въстание това е било на Гергалдин. И идват турците отдолу. Хората не са имали време да си ядат агнета. Който е можел, изваждат ги, качват ги на колите и всички ти тръгват към Копривщица. Имаме една местност до това поляна. Там са спряли на поляната и оградили с колите поляната и са седнали там да ядат агнета си. Обаче ги настигат турци там и много убиват. Други, които са били по-пъргави и по-подготвени с колите, не са били разпрегнати, отишли в Копривщица. Оттам имаме едно село Ловишко, Съево, които нашите хора много там са отишли, са заселили. И там имате тяхни, като нашите фамилии и на нашия събор, традиционния, който те ни идват на гости, ние сме ходили на гости. Така че имаме побратимено село. И сега на тази поляна имаше паметник, сега не съм ходила скоро, защото аз съм работила в Балкана над Дото поляна, имаше един пионерски лагер. 26 години съм била там домакин и ходила съм и деца съм водила да го видят този паметник, сега не знам, не мога да ви кажа дали съществува, ако не са го разтурили вече. Важно е да има такива хора, които помнят и знаят за родното си място.
С какво следва да продължим сега? Ами сега вече го позапържахме малко, ще сложим и водичка, ще слагаме и сливите, червен пипер и добри. Напредваме, значи. Проста работа, да. Нашето село три пъти е горено и три пъти е създавано. Най-напред е било тук на западния край. Турците са го изгорили и се заселват на източния край, там оказва се та Петка. И там е горено, там се е наричало вече ново село. И на третия път е създадено тук, където е по край реката и се нарича Старо Ново село. И в хрониките на Априлското въстание там съществува за Старо Ново село. Никъде няма Старо село. Сипваме водичка, да се позадуши. Слагаме и сливичките и да врат. До дело мекнат. Те са без костилки. Да, без костилки, сушени са. Аз съм си ги сушила. Накарала съм си да ми направи една голяма поставка за врата с мрежа. И нацепа си ги. Младите, дали знаят тези технологии? Знаят ги. Знаят ги. Моите деца, например, дъщеря ми и сина ми са много интересуват от такива работи и като съберем, много пъти им разказвам. За майко така беше, как беше, какво е било. Даже ставаше скоро, че имаме не потури. От едно време, от дядовските, даже не са обличани. И бяха тръгнали там, търсиха носии. Един циган, аз му го показах. Да ти дам, вика, 5 лева. Викам, ти не струва 5 лева, само дето ти ги извадих от съндъка да ти ги дам. И просто споделих с децата, че ги искаха. Вика, да не си посмял. Да го дадеш, това е, вика, старинно. Това е, вика, безценно. Означава, че имат отношение към старините. Да. Сега трябва да изчакаме. Да изчакаме добре, да омекнат сливите и лука и това е. Готово. Добре, ще покажем след малко на нашите зрители как изглежда готово ястие. Изчакахме колкото е необходимо и ето нашият лук с сини сливи вече е готов. Да видим как изглежда завършеното ястие и в порция. Добре. Доволна ли сте? Много е просто, много е вкусно. Като гъстота, аромати, така трябва да бъде. Да. Особено сега по постите. Как ще опишете вкуса на нашите зрители? Комбинацията лук с сини сливи. Дали има и леко сладък вкус? Леко сладък вкус има от сливите. От това обаче с лучица се слага. Който иска, може да си го благоукуси още повече. Е, това е яденето. Който иска, може да се запише и рецептата сега.
Поводът за нашето гостуване в Старо село са кулинарните традиции в селото, но не може да лишим нашите зрители от възможността да научат малко повече за това култово място, в което се намираме в момента. Нека да, вие да уточните кое е то, каква е датировката му. Здравейте! Намирате се в най-големият храм, открит до момента, на Балкански полуостров. Открит е 2000-та година, екип на доктор Китов и датира 5-4 век преди Христа. Изграден е от 6000 каменни блока, захванати 2 по 2, метална скоба, залята с олово. Тук може да се види начина на градежа. Отвън е външната оградна стена, която се нарича крипида, това е точен кръг. Дълга е 241 метра, най-високо е от изток, 3 метра и половина, на северо-запад е прекъсната, има изградена вана за вино. Вместимостта на ваната е 6 тона. Къде са донесени тези каменни блокове? Тези каменни блокове са местен материал, това е гранит. Това установиха археолозите, че от района. Когато Кито влиза в храма, го открива в този вид. Преградна стена на първо стъпало, която затваря крепидата в кръг. Тези камъни са изчистени, за да се отвори входа. На двата постамента е имало два каменни лъва. До екипа достигат три каменни лапи, по което се съди, че са били в естествени размери. Откриват също две каменни врати. Това е на кръгла зала, долу е изложена. Тежи 750 кг, имитира обков. Другата е двукрила на предверието след трите стълби. Другия храм, който може да се види, това е храма с колоните. Навръщане по основния път, асфалтовия, към Старо село, отбивка в дясно, наидване в ляво. Това е единствена колонада в Тракия, ранен дорийски стил. Колоните гладки, конусовидни, 10 са на брой, 6 лицеви, 2 полуколони, 2 липсват. Първоначално там е било дарохранителница, в последствие има погребение на тракийски аристократ. В района на Старо село има 120 могили. 22 проучени, 520 открити предмети, които се намират в археологическият музей в София. Предметите, които са изложени тук, сребърната конска амуниция, червено-фигурната керамика, златния пръстен печат, лабриса, са открити в гробната камера, която е тук на паркингчето под касата. Там е погребан тракийски владетел. За това се съди по лявата и дясна на коленка, открити вътре в саркофага. При другите са две еднакви, при владетелите има лява и дясна. Орфически начин на погребение. Тялото е разчленено на три, е положено извън саркофага. Предметите са открити вътре в гробната камера. Това е празен гроб, нарича се кенотаф. Стъклената маска, манистото и този пръстен са открити в друга могила на изток. Коридорът е дълъг 10 метра, широк е 6, изграден е от гранит. Това е местен материал, както казах, докато същинския храм е изграден от вулканичен туф. Това е по-мек материал, който се намира на 25 км от тук в района на Стрелча. Същинският храм, както казах, е изграден от вулканичен туф, по-мек материал. Окрасата, която виждате, първия ред се нарича астрагал, перлинис. Това е юнийска кима, оволи и ечица, което е символ на новото начало. И цветното, което се вижда, е меандър, извивка на река Вечността. Трите стълби са символ на триединството при траките. Това е небе, земя, подземен свят. Високи са, качвайки се човек по тях, неволно се покланя на богинята майка. Тук е била втората двукрила каменна врата. Тя се отварила с плъзгане по тези жлебове, които са били пълни с олово и мазнина. Това е най-голямата кръгла зала в България, като подмогилно съоръжение. Диаметърът е 5,40. Украсена е с 10 полуколони, дорийски стил, наричат се пиластри. Има цветен фриз от три глифи, трите черти и метопи, правоъгълниците между тях. Боите са автентични и минерални – синьо, черно и червено. Над фриза трите реда от купола са автентично запазени, оттам нагоре вече куполът е реставриран. Характерен е ключовия камък, последния, който е горе, тежи тони 200, единствен в България пада като похлопак. Тук няма жертвоприношение, няма погребение. Влизали са аристократи, посветени траки и са извършвали тайни орфически ритуали.
На 21 декември, това е зимно слънчестоене, на обяд през вратата, слънцето огрява тази кръгла зала. Тогава траките са считали, че това е свещен брак между богинята майка и бога слънце и се ражда техният син, новото начало. Идентичност, многообразие, толерантност. По това мото предстои да се проведе деветото издание на световния шампионат по фолклор World Folk. И тази година концертните изяви на участниците ще се превърнат в неоценим извор на познание за световното фолклорно наследство. Деветият световен шампионат по фолклор ще се проведе от 21 август до 1 септември 2019 година в едни от най-живописните български черноморски селища – Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъдем горди с идентичността си и толерантни многообразието. Уважаеми зрители, сега ще видите рецепта от село Старо село, която тук наричат зелник. Зелник са зели, нали? Да, са зели. Са зели, да. До мен е Стоянка Кънева, която се съгласи да покаже и тази рецепта. Какво включва тя, освен зелето? Зелето, корити, олио и фурната. И ръцете. И ръцети най-важно. И настроението. И настроението най-важно. Слагаме на котло на тиганчето с оливци да се загрява, което ще запържим зелето. Малко да е повечко олиото, да е тлъсто и да е по-вкусно. Това е кисело зеле. Да, кисело зеле. Докато в манджата, нали, може да е по-едричко нарязано, тук трябва да е наситно. Това е купаня с чукало. Сикавица. За друго използва ли се, освен за зелето? За коприва. Купривата по същия начин. По същия начин. Парица. Слага се вече да се накълца. За такива работи. Както и Сашето правеше от деви кисели кайлапът, тук правим киселчова каша. Ей така, попари се, начупа се, да е по-ситно. Предварителна подготовка на плънката. Да, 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 защото бързо се пече. Това е по-ситно, вече него няма да го чукаме. Освен с такава плънка, с друга приготвяте ли зелници? Тиквеник. С тиква. Тук ми наричате зелник, когато е с зелени, да. Зеленчуци. А другото тиквеник. Някои с ябълки вече правим. А такива с панак, с киселец правите ли? Спанака, доколкото знам, е родовска баница. Аз, например, съм правила, защото съм имала приятели от Родопит, яла съм и съм правила много хубаво. Но няма такава традиция? Не, тук нямаме такава традиция. Ние с панака и с киселика си правим кашица и манджица. Докато знам, в Родопит имат и торта, такова баница с варен картоф, с ориз. При нас го няма това нещо. Само зелник. Да поумитне малко. През това време ще си
коричките. Две по две. Подмазваме си малко коричката отдолу. Иначе вече друго олио не слагаме, защото то се е в зелето. Голям зелник ще стане, голяма тава сте приготвила. Ние сме голям семейство. 10 души сме само певиците и още 12-13 игралци. Така че, когато правим някакви празници, ни се делим на певици, на танцори. Всички сме заедно. Разбрахте, уважаеми зрители, днес готвим за самодейците от читалище Гео Милев. Да. И е празник. До вечер ще посрещаме пролетта. Малко да се позапържи и то после ще се доопече зелето. Това е много проста, обаче много вкусна. Ще чакаме сега зелето да стане готово и тогава ще навивате или как? Качем. Да, ще навивате. Да. На времето асъл зелника си наше се точеха корите и се запичаха отгоре над печката, на дървата. Да станат малко запечени корави. И се нареждаше наложен. И това нещо се печеше не във фурна. Отгоре на печката, спомням се, моята майка слагаше 3 кермитки и върху него тавата. Като се запече отдолу, има се кръг. Дървен кръг. Сложи го кръга, обърни го, пусни го отгоре и да се допичаше и беше много вкусен. По какви поводи се е правил? И без повод. И без повод и за повод. Щом има човек мирак и желание, даже и за вечеря било. А ви научихте ли се да точите? Вече видяхме, че можете да месите. Можех да точа. Аз като бяхме на работа, събота и неделя децата идваха горе и на мен беше задължение да им правя баклава. 14 кориги точих и това беше всяка събота и неделя. Им правих, даже и сега пак им правя. На дичурлигата. Да са живи и здрави. Така е, да са живи и здрави. Ние да изчакаме сега зелето, след което ще се навиват корите. Според Леля Стоянка, зелето вече поумекна. Аз напълно и вярвам в преценката. И сега остава само да се навият корите. Да, да навием корите, да го опечем и да го изядем. Да сме живи и здрави да го изядем. Олио не се мажат тавите, корите, защото то зелето си има. Опитвали ли сте да добавите нещо към зелето? Не. Мезе или там подправки? Не. Който иска, може да си сложи чер пипер, който обича. Аз не съм малко по чер пиперите, защото имам малко проблем с стомаха. Киселото зеле го описват като доста здравословен продукт, дори повече от прясното зеле. Да, верно е. Особено за диабетиците. Обаче за такива с болни стомаси. Някаква заливка прави ли се на зелника, след като се нареди? Има зелева чорбичка, с зелева чорби малко са да ръси. Ние нямаме, така че ще го наръсим с малко водичка, до поумекнат корите. Вие сте жена, която помни много от традициите на Старосел. Любопитна съм да ми разкажете и за така нареченото кене, тази украса на вашите забратки. От какво се изработва?
на времето? Само майсторите ли само могли? Майка ги шиеше. Защото ние сме три сестри, Леля имах, сестрите ми хванаха това време, когато бяха моми да са с останели и с кърпи кинета. И от конските опашки взимаха косми и тя се вече си ги нашиваше. С какво? Тази прежде от пашкули. Тя си я правеше, да. Бубата, аз съм пашкула, където да, коприната. Точеше ги, вареше ги, точеше ги с едно, как да ви обясна, клечка малко шишови. И така я навиваше. Дитай съм била и много-много не съм запомнила, обаче помних. Шиеше там на сестрите ми, на Леля и на ней. А дали има жена в селото или в община Хисаря, която да може да възстанови? Мога. Няма вече такива, то няма и коне кой да гледа. Нашият зелник вече е на вид, предстои да бъде изпечен, но преди това? Преди това малко ще го залеем с оливци отгоре. То вътре си има. И го слагаме да се пече. Заради плънката, дали ще трябва по-дълго да се пече от една обикновена баница? Не, или пак не, толкова не. Време? Няма заради плънката. Тя плънката е спържена, готова е. Тъй като да хруска е малко по-хубаво. Все пак да кажем на колко градуса и колко време ще се пече. Ами някъде на 100-150 градуса, 180 градуса, някъде към 35-40 минути. Да, очаквайте, уважаеми зрители, да видите вече изпечената баница. Как изглежда староселският изпечен зелник, ще видим сега. Извадихме го от фурната, ръстахме го малко с водичка и го сложихме да лъщиши, както викаха нашите стари баби. Малко да промекне. Да, да омекне. Сега го режем. Само че пари. Имате ли нужда от помощ? Хубаво е да видим и как изглежда отвътре. Ето така изглежда порция от този зелник. Ще го опитаме със сигурност. Сърдечно благодаря за тази рецепта. Убедена съм, че нашите зрители ще искат да си запишат продуктите за нея.
уважаеми зрители, изключително ми е приятно да ви представя Мария Груичева, която ще приготви каварма по-староселски. Нека да кажем, госпожо Груичева, първо какви продукти ще включва това ястие? Ами това ястие включва ми мисцето, ориз и праслуци приготвяме. Мисцето ми от Колидата, като, нали, предния ден, на деня, когато правим Колида, и от кървавицата, където се приготвя, и като хартиши малко от приготвеното, от мисцето, правим си каварма. И на другия ден си раздаваме по махалата кавармичка. Ето още един обичай при вас. Да. Ето сега си нарязвам пръза. Ще го запържим. Отглеждате ли си праслук по дворовите? Да, отглеждаме си. А как го съхранявате? Ами зариваме си го така на сушинка до някое доварче. И си го зариваме си го и си имаме цяла зима. Даже и до пролета си имаме лук. Мека ли е зимата тук при вас? Тук тази година беше мек. А вие откъде сте родом? Аз съм си родом от Старосело. Тук са ми и родителите, и майка ми, и баща ми. И тук сте живяла през цялото време? Да, през цялото време съм си тук. А от кога сте в групата за автентичен фолклор? За 10 години. С какво ви спечелиха? Еми, сигурно, защото хубаво пея. Поканиха ви? Да, поканиха, ма. И аз се отзовах. Сега слагам олиово. Малко олиово ще сложа, защото от това, което охартисало, нали, има мазнинка в мисцето. Сега да запържа. Така да сложим още малко, да стане повечко. Готово е. Сега ще сложа лука. Какви други зимни ястия приготвяте тук в Старосело? Ими зимни ястия приготвям и си, правим си от лук, доматки, приготвям си те, лятната манджичка. И слагаме си в бурканчета и си имаме за зимата ядени, като си се приберем от работа. Отворим си и си ядем. Ето, така. Сега ще запържим това и слагаме мисцето. Червен пипер слага ли се? Червен пипер ще сложим малко, защото в това мисце има малко. Ще сложим и малко пиперче. Нека да кажем повече за как е приготвено месото там. Ами кървавичката, това месото от кървавицата е приготвено от мисцето. Крещинка, тлъстичко има, бял дроб, попарен, хубаво попарен. Вари ли се всичко това преди? Това не се вари. Всичко се прави в сурово, в това, на корубата на прасето. Както на това, на дъската там, където ги опряваме. Там. Натъпчим кървавицата и каквото остане от това, от мисцето, ако остане, си направим кавармичката. А какви подправки се слага на кървавицата? Чер пипер слагаме в кървавицата, солчица, кимиончи и такива. А тук в самото ястие виждам, че има дафинов лист като чили или мъртъл? По желание, който иска слага дафинов лист, някои ни слагат. Това също е бързо ястие. Бързо, да, бързо ястие. Винаги на Колида слагаме и мисцето. Изглежда добре и пръза като чилище лекоти малко вкуса. Да, да. Ще трябва ли да се изчака да изври водата или така течно ядене? Малко да поври, ще слагаме орисчето. След това ще сложи малко водичка, докато уври орисчето. Тогава ще поизчакаме малко.
Готови сме да преминем към втория етап от приготвянето на кавармата. Какво следва сега? Сега следва да сложим ориза, който е измит. Прибавяме си орището. Подправка ще слагате ли? Подправка ще сложим малко гьозум. И сега, вероятно, следва да изчакаме да стане ориза готов. Да, сега ще изчакаме ориза да стане готов и сме готови. Готово. Сега ще сложим, ще сложим малко водичка да клопни орището. Какви трябва да са пропорциите ориз прямо кървавица? Ами... Кое трябва да преобладава? Ами, орището. Да, орище. Сме готови. Ето така изглежда завършена кавармата. Ще помоля Леля Мария Груйчева да сипи в ето тази купичка, за да видят и нашите зрители с каква консистенция и как изглежда. Много е хубавка. Има хубав аромат на гьозум. Който иска и черпи перчи може да се сложи. Потвърждавам за аромата, за вкуса, още нищо не мога да кажа. Виждам и чаша с вино тук. Ами ястото е гъстичко, така че винцето върви. Добър апетит и на здраве! На здраве! Уважаеми зрители, имайте готовност да си запишете продуктите, необходими за тази рецепта. Това беше всичко от фолклорна трапеза за днес. До среща следващата седмица!